Здравейте! Днес ще ви покажем как се решават задачи с неравенства от по-висока степен чрез метод на интервалите. Ще се постарая да ви представя всички особености, които трябва да имате на предвид, когато решавате такъв вид задачи. Урокът ще протече последния начин. Ще започна с лесна задача, като обясня метода на решаване, след което ще обясня още задачи, като постепенно завиша нивото на трудност. Ето и първата задача. Х плюс 4 умножено по х минус 2 по-голямо от 0. Това неравенство е от вида функция от х по-голямо от 0. Трябва да открием стойностите на х, за които произведението на двата множителя х плюс 4 и х минус 2 е по-голямо от 0. За тази цел най-напред трябва да решим уравнението функция от х равно на 0. Тоест, х плюс 4 умножено по х минус 2 равно на 0. Трябва да намерим корените. Ако за някой от вас не е ясно, това са тези стойности на х, за които като умножим х плюс 4 и х минус 2, получаваме 0. Това значи, че един от тези два множителя трябва да е равен на 0. В първия случай х плюс 4 е равно на 0, от което следва х1 равно на минус 4. И втория случай х минус 2 е равно на 0, от което следва, че х2 е равно на 2. Така получаваме два реални корена, които са минус 4 и 2. И уравнението х плюс 4 умножено по х минус 2 равно на 0 е вярно единствено когато х приема стойностите минус 4 или 2. След като сме намерили тези числа, ги нанасяме на часовата ос в възходящ ред, като най-напред започваме с по-ниската стойност, която е минус 4, и след това по-високата стойност, която е 2. Така получаваме три интервала от минус безкрайност до минус 4, от минус 4 до 2 и от 2 до плюс безкрайност. Тези интервали редуваме знаците плюс и минус от дясно наляво. Важно е да се запомни посоката. Така, сега как да определим дали да започнем с плюс или с минус? Това зависи от коефициента пред най-високата степен на х. За да определим какъв е коефициента, трябва да разкрием скобите, като умножим х плюс 4 по х минус 2. Получаваме х квадрат плюс 2 пъти х минус 8. В случая най-високата степен на х е 2, а коефициента пред х квадрат е плюс 1. Така, ако коефициентът пред най-високата степен на х е положителен, както в случая имаме плюс 1, тогава започваме с плюс, като от дясно наляво редуваме плюс и минус. Започваме с плюс, след което минус и след което имаме отново плюс. Но ако задачата изглеждаше последният начин, х плюс 4 умножено по 2 минус х по-голямо от 0, като разкрием скобите, получаваме минус х квадрат минус 2х плюс 8. Най-високата степен на х отново е 2, но коефициента пред х квадрат е минус 1, т.е. той е отрицателен. Когато коефициентът е отрицателен, тогава отново от дясно наляво редуваме плюс-минус, но този път започваме с минус. Имаме минус, плюс и отново минус. За да ви е по-лесно да определите с кой знак да започнете, може да следвате едно неписано правило, при което не е нужно да разкривате скобите. Ако е четен броя на множителите, при които коефициентът пред х е отрицателен, т.е. знакът пред х е минус, тогава започваме с плюс. Както в следната задача имаме 4 минус х умножено по 2 минус х по-голямо от 0. Имаме два множителя, при които знакът пред х е минус. Тогава започваме с плюс. Ако броят на множителите, при които знакът пред х е минус е нечетен, тогава започваме с минус, както в следната задача х плюс 4 умножено по 2 минус х по-голямо от 0. Имаме един множител, т.е. нечетен брой, при който знакът пред х е минус. Ако във всички множители знакът пред х е плюс, тогава започваме с плюс. Но това важи само ако изразите от лявата страна на неравенството са разложени на линейни множители, т.е. х във всеки един множител е от първа степен.
Така, сега нека се върнем на задачата и да я решим напълно. Вече намерихме двата корена, минус 4 и 2, нанесохме ги на часовата ос във възходящ ред и в получените интервали редувахме плюс и минус, като започнахме с плюс, понеже коефициентът в двата множителя пред хикс е положителен. Сега трябва да обърнем внимание на знака на неравенството, като в нашия случай имаме по-голямо. Тогава решенията са в интервалите, които са обозначени с знака плюс, т.е. от минус безкрайност до минус 4 и от 2 до плюс безкрайност, като отговора се записва последният начин. Ако задачата изглежда последният начин, хикс плюс 4 умножено по хикс минус 2 по-малко от 0, т.е. знакът е по-малко, тогава решенията са в интервалите обозначени с минус, т.е. от минус 4 до 2 и отговорът се записва последният начин. Ето е и задача номер 2. Хикс умножено по 9 минус хикс квадрат по хикс квадрат минус 25 по-голямо или равно на 0. Тук хикс е от втора степен, затова трябва да се разложи на линейни множители, т.е. хикс да е от първа степен. Затова, съгласно формулата за разлагане, ето това, този израз е еквивалентен на хикс умножено по 3 минус хикс по 3 плюс хикс по хикс минус 5 умножено по хикс плюс 5 по-голямо или равно на 0. Приемаме, че всеки един от множителите е равен на 0 и така намираме реалните корени. Хикс1 равно на 0, 3 минус хикс равно на 0, от което следва, че хикс2 е равно на 3, 3 плюс хикс е равно на 0, от което следва, че хикс3 е равно на минус 3 и така и с останалите множители. Нанасяме получените корени в възходящ ред, като започваме от най-малкия към най-големия. Ето така се образуват 6 интервала от минус безкрайност до минус 5, от минус 5 до минус 3, от минус 3 до 0, от 0 до 3, от 3 до 5 и от 5 до плюс безкрайност. След това, в получените интервали, започваме да редуваме знаците плюс и минус. В този случай започваме с минус, защото имаме един множител, т.е. нечетен брой, при който знакът пред хикс е минус. И това е 3 минус хикс. И така имаме минус, плюс, минус, плюс, минус, плюс. Имаме знак за по-голямо, което значи, че решенията са в интервалите обозначени с плюс, т.е. от минус безкрайност до минус 5, от минус 3 до 0 и от 3 до 5. Но когато, освен знакът за по-голямо, имаме и знак за равенство, това значи, че имаме затворени интервали, което означава, че минус 5, минус 3, 0, 3 и 5 също са решения, защото произведението на тези множители може да е равно на 0. Тогава скобата се пише по следният начин. Това значи, че числото до нея е включено към решението. И тогава отговорът на задачата ще изглежда по следният начин. Задача номер 3 е хикс на трета степен умножено по хикс плюс 7 на втора степен по хикс минус 6 на степен 5, по-голямо или равно на 0. Когато степента на множителя е нечетно число, както в случая с 3 и 5, тогава можем да решим неравенството, като премахнем тези степени, защото те не повлияват на знака. Както знаем, дадено число, повдигнато на нечетна степен, запазва знака си. Ако, например, хикс е равно на 2, тогава хикс на трета степен е равно на 8 и двете числа са с положителен знак. Ако хикс е равно на минус 2, тогава хикс на трета е равно на минус 8 и двете числа са с отрицателен знак, т.е. знакът се запазва. Същото важи и хикс минус 6 на степен 5. А когато степента е четно число, както в случая 2, тогава можем да премахнем целия множител, защото всяка четна степен, на което и да е число, е с положителен знак. 2 на втора е равно на 4, но и минус 2 на втора също е равно на 4. Но трябва да имаме нещо предвид. Ако неравенството е не строго, имаме знак за равенство, т.е. по-голямо или равно, или по-малко или равно, то тогава стойността на хикс, за която множителя хикс плюс 7 е равна на 0, т.е. хикс равна на минус 7, трябва да бъде включена към крайния отговор като решение. Но този реален корен не повлиява на интервалите.
Ето какво имам предвид. От хикс на трета премахваме степен 3 и остава само хикс. Хикс плюс 7 на степен 2 премахваме този множител и множителя хикс минус 6 на степен 5 става само хикс минус 6, като премахваме степен 5. И така решаваме неравенството хикс умножено по хикс минус 6 по-голямо или равно на 0, като имаме и предвид, че стойността, при която хикс плюс 7 на степен 2 е равно на 0, също е решение. Т.е. хикс плюс 7 е равно на 0 и хикс е равно на минус 7. Решаваме неравенството хикс по хикс минус 6 по-голямо или равно на 0, като намираме най-напред корените. Това са хикс 1 равно на 0 и хикс 2 равно на 6. Нанасяме ги на числовата ос в възходящ ред, като започнем с 0, след това 6. След което редуваме знаците плюс и минус. Започваме с плюс, защото във всички множители знакът пред хикс е плюс. И така, имаме 3 интервала, минус безкрайност до 0, от 0 до 6 и от 6 до плюс безкрайност. Имаме знак за по-голямо, което значи, че решенията са в интервалите обозначени с плюс, т.е. от минус безкрайност до 0 и от 6 до плюс безкрайност. Неравенството е не строго, т.е. имаме и знак за равенство, затова 0 и 6 също са решения и скобите са затворени от този вид. И решението е това, от минус безкрайност до 0 и от 6 до плюс безкрайност. Но сега трябва да се сетим, че хикс приема и стойността минус 7 и трябва да проверим дали тя вече е включена към представеното решение. Затова нанасяме минус 7 на числовата ос и виждаме, че цифрата се намира някъде тук. Тоест, тя вече е част от решението. За тази цел не е нужно да се променя отговорът и той остава ето този. Ако в една задача към неравенството има множител от вида хикс квадрат плюс а, при което а е по-голямо от 0, например хикс квадрат плюс 5, то този множител може да бъде премахнат при всеки един случай, независимо от това каква е стойността на хикс, защото този множител винаги ще е по-голям от 0. Това беше всичко за днешния видеоурок. Очаквайте скоро урок на тема решаване на дробни неравенства. Ако изпитвате някакви затруднения, чувствайте се свободни да зададете своите въпроси долу в коментарите, както и да дадете предложения за тема на нов видеоурок. Надявам се да съм ви била полезна.